Здравейте и добре дошли отново в моят YouTube канал. Благодаря ви, че гледате видеото. Надявам се да ви хареса и да решите да се абонирате за канала ми. Днес ще ви покажа козметика, която си поръчах, корейска козметика, която си поръчах от сайта на Bear Care и от сайта на Кокос. Също така и няколко неща, които си взех от MAC. Ами да започнем първо с Кокос. Всъщност никога не съм поръчвала от този сайт. Видях, че той предлага доста корейска козметика, но просто не знам как съм го пропуснала. Има един доста нашумял продукт в TikTok на марката Илсо. Този серум, който всъщност се бори с черните точки. В момента в сайта на Кокос е намален заедно с тампончетата, които са, като тези тампончета са много тънички. Те не са като тези нормалните за премахване на грим. Идеята е, че се слага от този серум на тампончето, след това то се поставя на носа, след 10-15 минутки и след това с ето тази шпателка се премахват черните точки, в което, нали, смисъл, като седи самият серум на носа, помага много по-лесно след това самата шпателка да премахне черните точки. Поне на видеята изглеждаше наистина доста лесно и ефикасно. Не съм сигурна дали наистина действа по този начин. Бях много любопитна, тъй като съм пробвала доста неща за черни точки и не съм видяла някакъв вау ефект. Но пък ми стана интересно и просто реших да си поръчам този комплект, за да го пробвам, като тези двете неща в сайта бяха намалени като комплект. Шпателката не съм сигурна, мисля, че тя не беше намалена, но общо трите неща ми излязаха към 70 или 80 лева, нещо такова, с доставката, разбира се. Има две мострички и мисля, че имаше още една мостричка вътре в плика. Това е всичко от техният сайт. Ще ви споделя дали съм доволна от тези продукти. Долу в описанието ще ви оставя и линк към тях, ако искате и вие да ги погледнете. Следващото нещо, това е от любимият ми сайт, а именно Bear Care. Обожавам ги. Всичките ми продукти за нощна грижа са от тях. Опаковката няма какво да коментираме, невероятна е, супер много ми харесва, това е новата пролетна опаковка с това меченце, със сигурност тази ще си я запазя. Зимната също беше много красива, но тази я обичам повече. Към всяка поръчка от сайта на Bear Care винаги имате подарък, маска за лице, кремче за ръце или нещо друго, което мисля, че е много мило. Много харесвам техните маски. Първото нещо е ето това олио на Skin 1004, което си взех. Аз и в момента ползвам именно него. Наистина е страхотно, обожавам го. Моето е на привършване, реших да си взема едно, но тъй като беше на промоция, си взех и още едно, за да мога да си го държа него в офиса. И когато реша да ходя на тренировка след работа, да имам олио и в офиса, за да мога да си сваля грима. Така че наистина го препоръчвам, ако не сте го ползвали. Ще оставя линк към продуктите долу в описанието. Следващото нещо са ето тези пачове за очи. Те са страхотни. Наистина, единствено с тях съм видяла някаква минимална разлика, тъй като аз имам много тъмни кръгове под очите и през годините каквото и да съм ползвала, нищо не ми е помогнало. Тези пачове ги ползвам от няколко месеца, като си слагам всяка сутрин за 10 на минутки. И макар и наистина малък резултат има, няма как да кажа, че са невероятни, че са ми изчезнали черните кръгове под очите. Няма как това да стане, поне при мен, но със сигурност виждам минимален резултат с тях, който ми харесва и със сигурност ще продължа да си ги ползвам, като си ги държа в хладилник. Тук имаме и 3 мострички. Ами това е всичко от сайта на Bear Care. Този път беше сравнително скромна поръчката, но просто си взех само нещата, които са ми на привършване. Тук имаме и едно пликче от MAC.
когато ходих до мола, тъй като имах работа там, видях, че имаха минус 30% намаление на абсолютно всички продукти. Честно казано, не съм ползвала продукт на MAC от много време. Преди години съм ползвала техният фиксиращ спрей. Също така имах едно гелче за вежди, което много харесвах. Но, честно казано, отдавна спрях да ползвам техни продукти. Реших да вляза и да разгледам какво има. И си взех няколко неща. Направо ще ги извадя от торбата. Първото нещо е ето тази база за сенки. Изглежда по този начин. Не съм си взимала отдавна никаква база и реших да пробвам тази на MAC. Тук имаме 3 броя червила, които са Powder Kiss Liquid Lip Color. Като моите са в цвят 997, 950 и 993. Сториха ми се доста интересни и приятни, като си ги нанесах на ръката. Те имаха супер много цветове и беше много трудно да си избера, но в крайна сметка тези трите ми допаднаха най-много. Не съм сигурна дали едното ни е твърде тъмно, но ще видим. Предимно ми хареса едно много тъмно кафяво червило, но реших, че него наистина нямам къде толкова много да го нося. Последното нещо е ето това, което е матово червило. Предполагаме от някаква лимитирана серия. Опаковката е много красива. И ето това е и самото червило. Мирише доста приятно. Имам чувството, че ми мирише на шоколад. Не знам, може и да си въобразява. Но да, красива опаковка. Ами всъщност това е всичко и от MAC. Благодаря ви, че гледахте това видео и ще се видим в следващото.